дрогиран шофьор на тир помете 11 коли в Айтос, загина млада жена, шестима са в болница. Готови ли са училищата за 15 септември в условията на коронавирус? Имайте предвид, че положителни случаи ще капят още от края на септември, според мен ще излязат първите. Проблем за директорите са многото деца, които искат да учат от вкъщи. 19 години от атентатите срещу кулите близнаци в Нью-Йорк, които промениха Америка и света. Това са късните новини по света и у нас. Дрогиран шофьор на тир помете с висока скорост 12 автомобила в Айтос. 28-годишна жена изгоря в колата си, шестима са в болница. Тестът за алкохол и наркотици отчита наркотичното вещество метамфетамин. Прокуратурата ще поиска най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража. Тир се движи по главния път в посока от Роен към кръговото кръстовище на Айтос. Заради висока скорост водачът губи управление над автомобила и първоначално блъска пресичаща на пешеходна пътека жена. Тя е с наранявания, но без опасност за живота. След това 50-годишният шофьор от Несебър се врязва в колона от 12 автомобила, които чакат на светофара. Камионът не можа да спре от посока Руен и стана катастрофа. Аз успях да избягам. Бях първа кола на пешеходната пътека. Това е. В смисъл, само това помня, не съм в състояние да разговарям. Така. Тези автомобили нищо не съм видял. Само автомобила зад мен, който ме удари. Това е. Вследствие на удара се самозапалва джип, а пътуващата на задната седалка 28-годишна жена от Търговище загива на място. Беше страшна гледката. Видях само как му извърша кабината на камиона. След това, което се забива в оградата на хората. Причината към момента е скоростта, с която се е движил. А причината за тази скорост ще установим на по-късен етап след проведени технически експертизи. Установяването на наркотично вещество, именно метамфетамин, е следствие на тестването на водача с техническо средство. По случая е образувано досъдебно производство. Отново ръст на тежките инциденти на пътя у нас. От днес до 14 септември на територията на цялата страна ще се проведе специализирана полицейска операция. На този фон законопроект, одобрен от правителството, предвижда наказание само с фиш за всички нарушения на пътя. По този начин трябва да се прекрати порочната практика шофьори да карат с множество нарушения. Вчера обаче от Комисията за противодействие на корупцията се противопоставиха на идеята. Отново черната статистика на пътна полиция бележи ръст след кратък застой през лятото. Нова акция на територията на цялата страна ще следи за скорост, употреба на алкохол и наркотици зад вулана по автомагистралите и основните пътни артерии. И отново водачите превишават скоростта, не спазват скоростните режими, не спазват дистанцията между автомобилите. Може би заради топлото време все още водачите се качват и преуморени. Най-малък фактор и самонадеяност. На този фон от МВР и Държавната агенция за безопасност на движението по пътищата предлагат законодателни промени за бързи наказания. Идеята е за всяко нарушение пътните полицаи да издават направо фишове, с които едновременно установяват нарушението и налагат наказанието. По този начин трябва да се избегне тромовата процедура по налагане на наказания с актове. Целта на този законопроект е времето, между което ви наказват на пътя и ви връчват наказанието, да бъде съкратено. В момента след съставяне на акт на пътя, нарушителя чака издаването на наказателно постановление, което трябва да му бъде връчено. Понякога шанса да ви открият е просто граничи с нула. Ако вие не получите наказание за грешката, която сте допуснали на пътя, вие няма как, това няма как да кажа превантивен характер върху вас. Административната процедура е устарява, тя е от 69-та година. В момента няма пречка шофьорите да имат множество нарушения и да продължават да карат законно. Според експерти, подобна мярка ще облегчи административно пътна полиция. Тази мярка, която ни се предлага, е правилна, но като цяло тя няма да въздейства на пътно-транспортния травматизъм, на който сме свидетели в момента. Ние настояваме да се създаде нов закон, в който общата отговорност за състоянието на пътната безопасност да се носи от доставчика на транспортната система.
Предложенията запазват възможността фишовете да се обжават. Тези, които платят до 14 дни, могат да ползват 30% намаление от сумата на глобата. Днес столичните директори на училища бяха обучавани как да се справят с COVID-19, когато започне новата учебна година. Главният здравен инспектор им обясни, че първите случаи се очакват в края на септември. Просветният министър пък каза, че в някои училища подготовката ще продължи и след началото на новата учебна година. Например, в 240 училища все още няма топла вода. Директорите от своя страна поставиха проблема, че твърде много родители искат децата им да учат от вкъщи. Още от Ана Димитрова. Училищата вече набелязаха своите мерки, каза просветният министър Красимир Вълчев. Някъде обаче процесът ще продължи и след 15 септември. Като пример това да се осигури задължително топла вода. Имам информация, че броя на училищата, които нямат осигурена топла вода, е намалял. Бяха 330, сега е близо 240. Всички мерки са подчинени на това децата от различните класове да взаимодействат колкото се може по-малко помежду си, каза министърът на директорите. До този момент бяхме в кабинетна система, от този момент вече ще бъдем в обратния вариант, класния стай. Всяка паралелка ще има собствена класна стая. Главният здравен инспектор Ангел Кунчев посъветва директорите да забравят илюзиите, че училището ще е напълно безопасно място и даде примери за субективните грешки в детски лагери в страната. Готвачката 4 дни ходи с пълната картина на COVID. С кашлица, температура, той се вижда от 3 метра разстояние, че е болна. И тя ходи, контактува с всички, готви и раздава храна. Е, каквито и планове да направите, като имате такова нещо, вие сте безсилни. Имайте предвид, че положителни случаи ще капят още от края на септември, според мен ще излязат първите. Много от въпросите на директорите пък бяха свързани с промените в закона за училищното образование, според които болни деца или такива в контакт с болни роднини могат да учат от вкъщи дистанционно. Това важи и за здрави деца, по желание на родителите и с разрешение на регионалното управление по образованието. В момента се подготвят подзаконовите актове, каза министърът, а днес е изпратено писмо до училищата да приемат такива заявления. Основен критерий ще бъде, трябва да има мнение на директора, на базата на информация от учителите, дали този ученик е бил ангажиран с образователния процес, респективно неговите родители през предходната година. Ние не искаме тази възможност да се превръща в широко отворена врата за злоупотреби. Средата не е безопасна за моето дете. На моето дете му липсват приятелите, страшно много, но за сега той знае, че това е по-добрата форма на този етап и я предпочита. Имам родител, баща, който е пенсионер и съпруг, който е хипертоник. Директорите казаха обаче, че обучението на тези деца няма да е достатъчно качествено и е трудно за организиране. Това е сериозен проблем всъщност в момента, тъй като в нашето училище и с колеги разговарях, че и при тях постъпват доста заявления. Заявленията са от 1 до 12 клас, което е невъзможно на една институция да осигури такъв тип обучение при положение, че ще се провежда дневна форма на обучение. За това ще се открият 15 дистанционни центъра, които ще обхващат учениците от цялата страна, каза министър Вълчев. Месечна финансова помощ за отглеждане на деца до 14 години при затворени училища и детски градини заради COVID-19. Документи се подават онлайн и на място в дирекциите за социално подпомагане. Какви са условията за отпускане на помощта? Репортаж на Алеша Шаламанов и Андрей Кючуков. Елиф е от Сливополе. Единствената детска градина там е затворена заради положителни случаи на коронавирус. От няколко дни Елиф си е от дома, за да гледа двете си деца. Болнични съм. Един месец ми дадоха болнични. Елиф е подала молба за еднократна помощ в дирекцията за социално подпомагане. Абсолютно всички, които са засегнати от пандемията в детската градина, ще бъдат подпомогнати по 375 лева. В подобни случаи семействата могат да кандидатстват за месечна помощ. Размерът ѝ е до 915 лева в зависимост от броя на децата. За нас този критерий нарастване на помощта само за второ дете, а за трето и следващо не, е несправедлив, така че ще се обърнем към Социалното министерство. Право на помощ имат родители, които не могат да работят дистанционно, нямат платен годишен отпуск или са безработни и нямат право на обезщетение от НОИ. Какви документи са необходими за кандидатстване?
служебна бележка от работодателя, в което да се удостовери периода, за който лицето ползва неплатен отпуск и да се удостовери брутния доход на семейството за месеца, предхождащ месеца на подаване на заявлението декларация. Помощта ще се отпуска при условие, че в месеца преди подаване на заявлението средномесечният доход на член от семейството е до 610 лева. Антуанета Василева има две деца на 7 и 11 години, които са записани в едно училище. Ако ни се случи карантина, аз лично не съм убедена, че ще можем да покрием абсолютно всички критерии, за да се възползваме от тази подкрепа. И в този смисъл е важно наистина тази подкрепа за семействата да бъде по-опростена. Помощта ще се изплаща за дните, в които детето не е посещавало учебно заведение. До момента в социалните служби с цялата страна са подадени около 10 заявления. Държавната компания Булгаргаз отново поиска цената на природния газ да се увеличи с над 20% до седмица и това ще стане. От 1 септември няма действаща цена на природния газ, защото предлагането по-рано увеличение с 15% беше спряно, за да бъде направена проверка. При нея не са открити нарушения и компанията ще може да започне още тази вечер да издава фактури на индустрията по новата по-висока цена, обявиха от дружеството. Оттам очакват и Комисията за енергийно и водно регулиране да се произнесе, за да може да легализират цената и за топофикациите и газоразпределителните дружества. Колегите са установили, че тази цена е формирана правилно. При нейното определяне са спазени изискванията на договора между Булгаргаз и Газпром и е приложена и е спазена наредбата за регулиране на цената на природния газ. Всички компоненти, които формират цената на природния газ, са правилно определени и предложената от Булгаргаз цена на стойност 22 лева и 46 стотинки за месец септември е коректно определена. 65-я ден на антиправителствени протести премина спокойно. Демонстрантите се събраха в триъгълника на властта, за да поискат отново оставките на премиера и главния прокурор. Организаторите на протеста от отровното трио обявиха, че още в понеделник ще внесат иск срещу председателя на Народното събрание Цвета Караянчева, за да видят как се защитава в съда твърдението, че Васил Божков плаща на протестиращите. И тази вечер протестиращите шестваха до Орлов мост. А след като разбраха за участието на социалния министър Деница Сачева в предаването Панорама, се отправиха към сградата на БНТ, за да отправят отново исканията си. За тях нашата страна, докарана до несанитарен минимум, ние сме под санитарния минимум, но според тях нашата страна е най-цветущото място за живеене, може би защото те гледат само тяхната камбанария. Бих припомнил само в заключение приказката за стълбата на Смирнински, която е изключително актуална. Значи, за тези хора обаче, приказката за стълбата е започнала преди да станат депутати, преди да станат министри. Правителството ще завърши мандата си и ще работи за решение в полза на хората. Това каза в предаването Панорама по БНТ министърът на труда и социалната политика Деница Сачева. По думите и на протестите има хора, които не харесват правителството и искат радикални промени. Имало и такива, на които политиките на кабинета пречат. Според нея на протестите има и политически субекти и партии, които твърде рано са започнали предизборната си кампания. Политически и в чисто партиен план, без съмнение, ние имаме много по-голяма полза от това да подадем оставка. Но ако говорим за отговорността, която носим, то тогава не мисля, че това би било правилният ход. Това, което ние възнамеряваме да направим, да завършим мандата и съответно да работим по посока на решения, които са полезни за хората. Европейската централна банка ще упражнява пряк надзор над дейността на 5 банки в България. Това съобщиха от институцията преди малко. Кредитните институции са избрани след оценка на значимостта, след тясно сътрудничество. Под надзора на Европейската централна банка ще бъдат и 8 банки в Хърватия. Това е част от процедурата по приемане на България в Банковия съюз на Европа. Във Франция движението на жълтите жилетки се готви да се върне на улицата. След пауза по време на ограниченията заради коронавируса, за утре са обявени редица манифестации в Париж и други градове. Тези намерения съвпадат с тревожен скок в броя на заразените в страната. Французите очакват властите да обявят мерки за овладяване на заразата.
Израел и Бахрейн се договориха да установят дипломатически отношения с посредничеството на Вашингтон. Това е нов успех за американския президент Доналд Тръмп след споразумението между Израел и Обединените арабски емирства, което ще бъде подписано във вторник. Тръмп съобщи новината в деня, когато се отбелязаха 19 години от безпрецедентните атентати на 11 септември, отнели живота на близо 3000 души. Мерките срещу коронавируса наложиха скромни церемонии в този труден период за страната. За първи път имената на 2977-те жертви в Нью-Йорк бяха прочетени на запис, но техни близки присъстваха на мемориала Кота Нула, където от влечени от терористи самолети удариха кулите близнаци на Световния търговски център. Там бяха кмета на града Бил де Блазио, вице-президентът Майк Пенс и кандидат-президентът на демократите Джо Байден. Церемонията в памет на жертвите при удара на самолет в Пентагона в Вашингтон се проведе без публика и се излъчи в интернет. Президентът Доналд Тръмп и първата дама Мелания присъстваха на кратко събитие в щата Пенсилвания, където се разби четвърти отвлечен от терористи самолет. У нас в Ямболската болница пренасят болните по стълбите с мушами. Клип в социалните мрежи отключи общественото възмущение. Видеото е направено преди месец и показва как санитари пренасят болен на ръце по стълбите до четвъртия етаж на болничното заведение. Ето хора, вижте в 21 век как се води болния по стълбите. Проблемът в Ямболската болница е с дългогодишна история. Миналият месец Петър Петков води 68-годишния си баща в болницата с влошено здравословно състояние и с диагноза карцином на белия дроб. Приемат го първо в спешното отделение, после го преместват в белодробното. Авторът на клипа остава изумен, когато за да бъде настанен в болнична стая, баща му е качен с мушама до болничното легло. Качиха го с една мушама. В 21 век аз се принуди да помогна на самите сестри, които го качихме до четвъртия етаж. Просто бях потресен от това, което се случва тук в България. Пациентът е починал в болницата след състояние на кома. Болницата в Ямбол е единствената в страната от така наречения павилионен тип. Отделенията се намират в 17 сгради, строени преди век. Конструкцията им не позволява инсталиране на асансьор, а за външен е необходима 6-цифрена сума, казват от лечебното заведение. За съжаление, това в момента е единствения вариант. Това, което можем да помислим, е да се преструктурира, прибазира това отделение временно до изграждане на нова база на друго място. Преди повече от 40 години в Ямбол е построена сграда, предвидена за болница, но остава недостроена. Миналата година държавата отпусна 27 милиона за завършване на обекта. Такъв до момента не е започнал заради процедурни пречки. До окончателното довършване на новата болница проблема с пренасенето на болните на ръце и с платнища в ямболското лечебно заведение остава. Жителите на варненския квартал Аспарухово излязоха на протест. Те са недоволни, че вече четвърта година не е завършен цялостния ремонт на Аспаруховия мост. Хората искат ясни отговори от институциите, защото никой от участъците от съоръжението не са ремонтирани, откакто е построен през 76-та година. Ремонтните дейности на моста започнаха през 2016 година и трябваше да приключат за две години. Уверенията бяха, че това ще струва 30 милиона лева, а до момента са вложени 7 милиона. Към днешна дата ремонт е направен само на тези части, които са в периферията на съоръжението. Крайна сметка това съоръжение не може да бъде оставено на произвола на съдбата. Така. Тук минава половин България. Това, което притеснява жителите на квартала Спорухово, е, че основната част на моста, която минава над канала, все още не е ремонтирана. Там има елементи, които не са подменени от 44 години. В момента в моста ни притеснява неговото състояние. Той е изключително зле, особено колоните отдолу, които никой не ги вижда, преминавайки по моста. Бетона е разрушен, самата арматура стърчи от колоните, изгнила е вече. От пътната агенция обясниха за Посвета и у нас, че тази година повече ремонти на моста няма да се правят. Не уточняват и дали се предвижда такъв за следващата година. Колоните, които са били в много лошо състояние по ремонтирани съоръжения, са основно ремонтирани, като са подменени част от армировката и е усилена армировката. Санирани са, покрити са с ново бетоново покритие. Останалите пет съоръжения подлежат на текущо поддържане. Абсолютно безопасни са за преминаване. Съоръжението е единствената транспортна връзка на кварталите Аспарухово и Галата с града и също така свързва Северното и Южното Черноморие. Така мисията ни завършва. Следва спорт с Илияна Енев. Спокойна вечер!